Ние се молим да излееш над нас своите благословения, излей ги над нас, защото ние те очакваме и искаме да ги получим и ние ще ги получим в името на Исус. Молим Те името Ти да се прослави и издигне и хората да бъдат назидани в името на Исус. Благодарим Ти, Господи, защото знаем, че си ни отговорил в името на Исус. Се молим и всеки нека да каже Амин. Бог да ви благослови. Моля, седнете. Разглеждаме Изход 8 глава. В Изход 8 глава има нещо много интересно и важно, защото Господ ни казва да си определим времето. Много хора мислят, че трябва да чакат Бог да ги благослови, но много пъти в Божието Слово ти решаваш времето, когато ще бъдеш благословен. Бог не насилва благословенията си над нас. Има много обещания, които са ни дадени. Има много привилегии, които имаме в Господа, но те никога не идват като насилствено върху нас. Ако Господ иска да ни насили, всеки щеше да бъде спасен. Ако Бог искаше да насили благословенията си над нас, всеки щеше да бъде свят и изчистен. Ако Бог искаше да насили благословенията си над нас, всеки болен щеше да бъде изцелен. Ако Господ искаше насила да даде благословенията си на нас, всички обещания на Бог в Библията щяха да бъдат изпълнени. Но не, понеже Той не иска да насили благословенията си над нас. Ето защо много хора са болни. Много хора не са спасени, много хора не са избавени, не са осветени и не са получили изпълнението на обещанията. Божиите благословения достигат богато до всеки, който го призове. Те стават наши, когато му ги поискаме. Всъщност, когато разгледате този пасаж, това ще ви очуди, че Бог каза на фараона и на всички хора да определят време за благословенията и за чудесата, които ще дойдат над него. Вижте в Изход 8 глава, 8 стих. Тогава фараона повика Моисей и Аарон и рече: помолете се Господу да махне жабите от мене и от людите ми. И ще пусна людите ви, за да пожертват Господу. Всъщност фараона разбра как Бог отговаря на молитва. Много хора не разбират, макар че са гледали и слушали много години и са чели много пъти за условията на Бог, те не са разбрали как Бог отговаря на молитва. Тук фараона каза: да, Моисей, аз искам да се молиш за мен, искам да ходатайстваш за мен, за да махнеш жабите от мен. И след това той каза: аз знам условието, аз знам какво Бог чака от мен, аз знам какво Бог търси от мен, аз знам защо се забави това благословение. Не е проблем това за мен, не е объркващо. Аз знам защо всичко това се случи, Моисей, аз знам условията, аз знам условията по договора. Знам това, което Бог иска от мен. Аз ще направя това и тогава Бог ще направи другото за мен. Затова в този стих той каза: моли се, за да се махнат жабите от мен и от хората ми, и аз ще пусна хората, людите ти. Той знаеше условията, той знаеше това, което Бог чака от него да направи. Аз ще пусна хората ти, за да пожертват на Господа. Разбирате ли, братя и сестри, когато Бог дава обещанията, Той също поставя и условията. И всъщност, ако искаш да бъдеш спасен, има условия за това. Когато бъдеш спасен, името ти ще бъде записано в небето, но има условия за това. Покай се и повярвай в благовестието. Същото е и за изцелението ни. Каза: изповядвайте се един на друг и молете се един за друг, за да оздравеете. Усърдната молитва на праведния ползва много.
Също така има условия и за освещението, има условия и за избавянето от демони. Всички тези обещания има условия за тях. И фараона го знаеше много добре. И в 9 стих каза, и Мойсей рече на фараона: определи ми кога да се помоля за тебе, за слугите ти и за людите ти, за да се изтребят жабите от тебе, от къщата ти, те да останат само в реката. Мойсей рече на фараона: определи ми кога. Ти ми кажи кога да се помоля. Ти определяш времето на чудото. Ти трябва да разбереш това. Ако Бог позволи Мойсей да каже на фараона това, фараона беше главният грешник измежду всички. Той беше закоравения грешник. Не просто закоравял грешник за известно време, той беше закоравял за дълго време грешник. И той самия се беше противопоставил на всемогъщия Бог и му беше казал: кой е този Бог, че да пусна Израел да му послужи? Това, което трябва да разбереш, е това, че ако Бог даде на фараона правото да избере кога да се случи чудото за него, какво мислиш? За всички останали грешници, не биха ли могли да бъдат спасени в момента, в който поискат? Не би ли могъл да бъдеш спасен и да бъдеш изцелен по всяко едно време, когато пожелаеш? Ако решиш: днес е денят на моето изцеление, ако решиш: днес ще бъде денят на моето избавяне, ти няма да чакаш Бог, Бог чака теб. Ти определяш времето. Затова Моисей каза: ти ми определи време и мощната сила на Бог може да се прояви и сутрин, и обед, и вечер. И всемогъщия Бог може да изяви своята сила по всяко време, когато ти си готов. Той може да изяви силата си. Затова се казва: кога искаш да се моля за теб? Кога искаш да ходатайствам за теб? И за всички тези пред хора, за да се бъдат унищожени жабите, да бъдат изчистени от къщата ти, да остават само в реката. 10 стих. И той каза: какви са следващите думи? Кажете ги отново. Утре. Фараона каза утре. Той искаше да отложи малко нещата, за да не бъде като че ли насилено това за него. И той да бъде ясно, че той си избира времето. Той каза утре. Добре, щом каза утре, чудя се, що каза утре. Ако бях на негово място, той ще да каже да се махнат жабите веднага. На същото време, кога искаш да се махне бедствието от твоя живот? Кога искаш болестта да се махне от твоя живот? Кога искаш всичкият този лош късмет да се махне от твоя живот? И проклятието на старото време, на миналото, и проклятията на роднините, на роднинствата. Кога искаш да се махне всичко това от твоя живот? Сега е времето, сега е денят. За децата на Бог денят е сега. Но за фараона, това, за съжаление, жалко за него, той каза утре. Изход 14 глава, от 13 стих. Моисей каза на людите: не бойте се, стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас. Кога? Днес. Защото за Божиите хора, за тези, които са изкупени от земята на робството, тези, които са изкупени с кръвта на агнето, за тях денят е днес. Затова Моисей каза, защото днес, колкото за египтяните, които вече ги видяхте, няма вече да ги видите. Кажете ми едно амин. Моисей имаше привилегията да се моли за хората на Бог и да оправи проблемите им. Той не каза в този случай утре, той каза днес. Ти определиш времето. Моисей това направи тук. Той определи времето. И когато определи времето, той каза: всички тези бедствия и депресии, искам да разберете, че децата на Израел бяха в депресия, в потисничество, не 10 години, не 20 години, не 100 години, но стотици години. И ето един момент дойде, когато Моисей каза: всички тези проблеми, които тези много години са ви следвали, днес няма да ги видите повече. И мога да ви кажа,
че тази болест в твоето тяло, тази проклятие в твоя живот, което ти е следвало през всичките тези години от живота ти, от толкова много години, днес няма да го видиш повече в името на Исус.